По AgroTV е време за борсовата информация днес на Международния ден, празника на труда, 1 май. Здравейте, аз съм Десислав Григоров. Съобщението, че Полша забранява вноса на зърно и други хранителни стоки от Украйна, разтърси аграрните пазари, особено след като към Варшава се присъединиха Братислава, Будапеща, Букурещ и София. Веднага след обявяването на забраните, цените на борсата в Париж се изстреляха нагоре. В Чикаго също имаше поскъпване. Еуфорията обаче не продължи дълго. Първо Полша се договори с Украйна да разреши транзитния износ, а ден по-късно същата мярка предприеха и останалите погранични държави. Петте страни поискаха намесата на Европейския съюз, настоявайки за връщане на вносните мита за украинската продукция. Вместо това Брюксел обяви, че удължава с една година безмитния внос, но в същото време обеща нов пакет от финансова подкрепа, който се очаква да бъде в размер на 100 милиона евро. На последния аграрен съвет миналата седмица комисар Янош Войчеховски потвърди, че от първия пакет от 56 милиона Полша ще получи 30, Румъния малко над 10, а България около 17 милиона евро. В резултат на тези политически мерки цената на пшеницата в Париж тръгна стремглаво надолу и за по-малко от една седмица падна до най-ниското си ниво от месец септември 2021 година насам. Подобно беше развитието и от двата Атлантика. В същото време усилено се заговори, че Русия няма да удължи срока за Черноморския коридор, който изтича на 18 май. Този фактор би трябвало да доведе до поскъпване, но се оказа по-слаб от притесненията, породени от украинския износ посока Европейски съюз, тъй като има опасност прекратяването на транспорта по вода да засили натиска върху източноевропейските страни. От най-новата прогноза на Международния съвет по зърното става ясно, че тази година Европейския съюз ще внесе рекордните за последните 20 години 10,5 милиона тона пшеница. Това са 5,5 милиона тона повече, отколкото през 2021, като голяма част от този внос ще дойде именно от Украйна. Износът на нападнатата от Русия страна се оценява на 15 милиона тона или с близо 4 милиона тона по-малко спрямо миналата година, което е напълно разбираемо. По-голям експорт ще реализират Русия и Канада, като количествата се очаква да достигнат 44,5 и 24,2 милиона тона. В същото време Европейския съюз ще изнесе 32,5 милиона тона, а световната търговия с пшеница през стопанската 2022-2023 година ще достигне 199,1 милиона тона. На този фон цената на пшеницата на борсата в Париж на 17 април беше 256 евро. Седмица по-късно тя вече беше паднала до 249,75 за тон, а към 26 април се търгуваше за 243 евро и 50. За същия период бушел хлебно зърно в Чикаго поевтиня от 6,96 на 6,27 долара. Това беше борсовата информация в днешния празничен ден. Останете с програмата на AgroTV.